Какво правиш тук днес? Нямаш час днес, само следващия понеделник. Не съм дошла за час. Дойдох тук днес само за да те видя. Благодаря ти, но вече съм заета. Знам, и аз съм. И какво? Тогава питам, защо носиш черно днес в тази проклета жега? Още не си вдовица, аз още не съм мъртва. Ще умра от смях, днес нося черно, защото харесвам черния цвят. И аз за това се обичаме. Не се обичаме. Ти можеш да обичаш, аз не мога. Не знам дали е по-добре да се смееш или да плачеш. Мисля, че е добре да правиш и двете. Да се смееш и да плачеш едновременно. Животът наистина е неблагодарен. И как е? Казвам, и аз съм преживявал тази ситуация. Преживявам какво? Това е твоята силна влюбеност. Но аз не бях обичан в замяна. Като теб, любовта се случва навсякъде. И не иска разрешение да влезе. Да влезе къде? В сърцето ми. Боже мой, защото всеки мъж, когато се влюби, става идиот. Не знам, може би любовта е идиотска. Искам да кажа глупава. И какво става? Любов моя, и аз съм преживявал това. Преживял съм какво? Тази силна влюбеност. Разбирам, мисля, че е най-добре да я забравя. И аз така мисля. Виждал съм, че нито едно куче не излиза от този храст. Наистина не излиза нито едно куче, нито едно животно. Дори върколак. Върколак може да излезе, само се виж. Какво виждам? Виждали ще можеш да видиш, не си се сетил още за това. За какво съм се сетила аз, че приличаш на върколак? Най-накрая някой имаше смелостта да ми каже истината в лицето. Предпочитам честността пред лъжата. И аз като се замисля, мисля, че е време да си тръгна. Лека нощ, надявам се да намериш жената на мечтите си. Не мога да обещая, но ще опитам, дори и да е върколак като мен. Сигурен съм, че ще намериш женски върколак и ще бъдеш щастлив с него. Благодаря за съвета, ще опитам, може би ще намеря женски върколак и ще имаме много малки върколаци. Имаше предвид малки върколаци или върколаци бебета. Правилно ли е? Правилно целил си същината. Тръгвам между време, но ще упражнявам тази нова дума. Още не знаех върколак, бебе. С най-добри пожелания, любов моя. Колко прекрасно нарече ме любов моя. Не бъркай добротата с любовта. Сега наистина съм си загубил ума. Лека нощ, любов моя.